Зачервяване по кожата на новороденото дете Зачервяване по кожата на новороденото дете могат да се наблюдават още в първия ден от раждането. Обикновенно до 3-4 дни избледняват и се заместват от финно лющене. Зачервяването и лющенето са адаптивна реакция на кожата към околната среда. Мрежовидното почервеняване на кожата, на тялото и крайниците при кармачета е физиологична реакция на охлаждане. Капилярите и венолите се разширяват. При затопляне, пастротата на кожата намалява. Понякога, при внезапно обръщане на детето, на една страна, долната част на тялото става интензивно зачервена, а горната избледнява. Това състояние се наблюдава между втория и петия ден. Или в първите часове след раждането и не продължава повече от 3 седмици. При някои кармачета, след раждането се забелязват разширени кръвоносни съдове, групирани върху челото в основата на носа или посредната линия на тила. До третия месец претърпяват обратно развитие. Лечение не е необходимо.